По време на спектакъла децата имаха възможност да се включат в различни сценки. Те облякоха костюми и влязоха в роли по време на представлението. Песни, танци, игри и неспирен смях изпълваха залата. Водеща беше Илияна Балийска, която изненада момичетата и момчетата с конкурс. Целта му беше да се избере най-талантливото дете, а това стана възможно чрез превъплъщение в роля. По този начин откривателката на Малки таланти избира деца за своето шоу, което ще се проведе в Двореца на децата в София.